Здравейте хора, днес играем един нов мод, наречен Капитан. Капитана има две нови абилитета, от които едното е Zoom. Когато натисна Zoom, мога да видя абсолютно цялата карта, всеки къде се намира. И така, да кажем, ако видя как някой прави kill в Electrical, мога да натисна Emergency бутона и... Независимо къде съм, да кажем, аз съм в Shields в момента, натискам Emergency бутона и това няма значение, не е нужно да съм в кафетирия. Мога да го натисна където си поискам, както си поискам, защото си поискам. Това според мен е доста OP и да, надявам се да ви хареса, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете, а сега продължавайте напред клипа. Фокса, ако не умре, значи импостър. Да, basically that's how it works. И аз съм импостър. Окей. Nice timing. Сега, кой е гард? Ще го направя на фул ванга. Така, гарда е Тома. Вече го знам. Или пък не е... Тома ли е гарда? Не, върф е гарда. Върф е гарда. Това го знам. Той е гарда. А, така е. Капитана, не къв гард. Аз не искам жив капитан, защото той като ме види кой съм убил, как съм го убил и защо съм го убил, тогава няма да ми хареса. Това сега искам аз да си го намеря и да си го убия. Оп. Тома, какво правим ние? Окей, аз си заведох едно тяло отгоре, ако някой си го намери като истерек мой. Така, едно хубавичко. Окей, nice one. И оставам тялото там, все някой е някакво. Какво остана? Така... Ооо, трипл кил! Аз мога клирна на тъмнозелени. Така, върф, пърпорам си видял нещо. Чакай, кой може да клирне за тъмнозелени? Монката. Okay. Монката. Да кажем, че леко бях капитан за първа игра, ми е странно с скол и още капитане, нещо. Капитане, слушаме те! Капитана на корана майка! Чека ги прави на майка. Капитане? Този с шапката, той си знае кой. Няма да го казвам. Една шапка ли е? Чакай, аз съм един шапка. Искаш ли... Пет шапки би пиши, приятел. Мукни бе, Сойка. И иска ли да си самопризнае... Драгването на тялото през... Какво беше? През камери, да. На горния двигател. Иска ли да си признае? Трик, що го уби? А? Що го уби? Не съм аз, бе, аз съм на кафетира. Това ще я да кажа, че... Сиди, що го уби? Не, Трик. Не, ето и аз, бай. Сиди, а? Няма ли... Няма ли да... Няма ли никой да се само признае? Не съм бебал никой, обаче много мисля, че е Трик, понеже някакво видях... Не, Трик. Не знам кой... Не знам... Значи мисля, че... Имам идея. Добре, чакайте, защо вие говорите като аз знам буквално като го видях на зума, кое? Имам идея. Защото мисля, че знам кой и ти може да си видял само един, аз мисля, че другият е Трик. Само ще кажа, че не е Трик. Добре, имам една идея. Може да е той. Какво ще кажеш? Да скипнем и да ни кажеш следващия рунд. Фокса ли? Чакай, аз съм единствено без шапка, как ще съм аз? Не е Фокса. За сега... Айде, знаеш, че ще ми направиш хубаво видео. За да е по-интересно следващия рунд. Няма да казвам
Дори да разберете кой е един, няма да казвам кой е втория. Ще волтвам червената. Чакай, ти двамата ли си видял? Да. Видях ги и тримата. Сайба, и тримата. Дамата. Значи, okay, ами, с жертвата. С жертвата ги. Казвай ги напълно, нали? Това е цялото. Знаеш ли, че са им дава шанс да се убият обаче? Нищо. Ще брат, казвай ви, това е, да писа да ги бутва. Това е брат, по-интересното, брат. Са. Ама защо обърташ нещата? Е, за къде такива. Защото трябва да е по-интересно, брат, защото кажа ли един, а един просто после ще му е много трудно. Скипваме за. Поне знаеме, че един е носи шапка. Какво ти рик? Кажи ти рик. Може накрая на времето да кажеш поне един. Единия носи шапка. Добре, сега ще го кажа. Поне каква шапка? Като цвят ли? Всеки носи друга цвята. Червена. Знах си. Той има само един с червена шапка. Мене са двама. Един е. Само един е с червена шапка. Пазете вир. Трябва да го убием. Върф, върф, опа. Така. А Фоксе, дай по-бързо да вентна от тук до там, а? А, така. Да, убили са Еди. За малко да мара, една бройка. То ние знаем един някой. А той ясно, и знаеме... брат, ясно някои са двамата, брат. Ясно някои са двамата. И знаеме, че другия носи шапка. Чакай малко, чакай малко. Какво? Кой водваме първо? Червения. О, чакай малко. Окей. Okay. Това бишка още ми наверно. Така, един е червения. Другия май Shadow Fox. Как съм аз по дяволите? Не знам. Аз буквално съм единствения без шапка. Защото не си умрял. И те казаха за единия чест. Един път да не умре и съм импостър. Ей, гати. Съслежда го казваш, моля ти си тихи тук. О, това ще бъде трудно. Това ще бъде много трудно. Така. Знаеш какво, трябва да ви дадат мен. Ако има някой upper engine или нещо такова. Оп, един security. Трябва да ми тези 3 секунди. Окей. Не мога да убия обаче това на камери. О! Трябва да го правя. 8-0 7-6-0. Четири, три, две, едно. Време е за смъртта. Време е за смъртта. Елате ми. Време е да умрете. Ела, къде си? Знам, че си някъде тука. Бам! Так ти стахни пилдъп каналата, но! Ти ми стахни скопа! Аз ти казах, що не умер, но че той. Ма той даже си каза, един е с черна, с шапка, другия не е. А не? Кихналите? Не го е кикнал, бе, той лъже. До края на това место. Окей. Аз съм криомайт. Сега.
Отивам да си слайпна слайп картата. Защо не ме е пуснал още нито веднъж капитан? Тази игра се шегува с мен. Тази игра се шегува с мен. Кафяв? Здрасти, какво правиш? Жълт, така е, Тома. Окей, Сиджи. Знам, мога да кажа кой го уби. Окей. Ботвам директно. Ще отмъста директно за жълтия. Кажете, капитан. Капитан беше в... къде е тялото тогава? Къде е тялото? В електрика. Горе при... Жълтия! Вотвайте жълтия, вотвайте жълтия, вотвайте жълтия, директно. Как? Как? Директно. Как? Аз съм капитан, брат, знам как да си... Знам как... Имам шибани екзекуция. Винаги... Имам шибани четири клатка. Винаги когато килвам някой, ме виждат. Защо? Брат, защото... Само капитаните се падат само най-готините и най-секси играчите. Ама мене няма ли да ми даде веднъж капитан, бе? Другия импостър да ни идва на електрика, ако може да стане 67. Дева, брат, да рекордвах, щях да си направя батиякия контент. Нали? Дай ми го на мен тос контент. Еди. Така... Окей, аз тям. Да правя две. Върв. Знам, че си клиър. 3-4-0-1-3. Върф, къде си криеш? Искам да разбера. Спиш ли добре? Не. Псуват ли те? Не. Къде си криеш? Искам да разбера. Чуваш ли? Тут... Хайли сервис! Тура да ти го тура. Тирики, 100%, 100%, 100% тирик. 100%. Къде? Елементарно, брат. Значи аз съм от сторич, нали? Аз съм от електрик, защото казах, че имам 4 таска, нали? Вотнете трейк. Искам да разбера защо... Чакай, обясни. Вотнете трейк. Защо? Не, вотвай, ако вотнеш, ти се на капка. Не. Ти беше в цели, в коридора, така просто сляш ли, влизам в админ и виждам труп, брат. Кой ти кажа? Вотнете трейк. Общо мога ти кажа с кой го стай. С кой го стай тогава? С Вели и Перокса. Защо стоиш отляво на труп? Перокса само да кажа, че е в медбей. Перокс е в медбей. Потвърждавам. На. Какъв труп? Перокса нещо ти да кажа за мен. Терика, 100% терика. Не викайте. Не те. Вотвайте терик. Просто. Екзекуция. Екзекуция. Не беше той. Тога давайте по кафяя. Чай, нямате... поне, трек, кажи, кафява ли беше, кафява ли беше? Не. Окей. Публичната екзекуция не се получи. О, не. Искам още една публична екзекуция. Не може ли? Парите с капаните светлини. Отивам да репорт на тялото. Отивам да репорт на тялото. Скапан. Тома. Добре, бе, брат. Оранжеви ли? Добре, оранжеви ли виж сега? Да, добре. Оранжеви, брат, влизам в камера, брат, виж съм бит. Отказвам. Брат, няма да игра тази игра, брат. Е, сега като се губите. Не, чай, то дори окей. То всъщност ще останете. Защо викна камера? Защо викна лайч? Абе, защо? Абе, не, Тома, бе. Защо? Много сте зле. Тома е. Отказвам да си правя тази който. Фокс е... Фокс е, моля, те стихо. Okay. Добре, брат, точно, ще ви не бях видял там, точно там.